Здравейте, аз съм Симона Кръстева и вие сте САР детектив. Необичайна мултимедийна инсталация, наречена Съседите, е българското участие на таз годишното издание на Венецианското биенале. Един от най-авторитетните форуми за модерно и съвременно изкуство в света. Инсталацията Съседите ни показва по необикновен начин един обикновен апартамент. Поглеждам в огледалото, едно грамотно огледало такова, и оттам ма гледа едно момиче с прави коси, да надникнем за затворените и врати не само в кухнята, но и в дневната и спалнята, ще ни помогнат двама от авторите на проекта, кураторът Васил Владимиров и докторантът в Принстън Джулиан Шекирян. Събрали се доста на обикновен екип. Преподавател, фотограф, професор по история, режисьор, писател и художник. Самия вие сте основател на фестивала за илюстрация и графика. Очевидно е, че нишката на изкуството преминава през биографията на всички вас. Но все пак, как се събрахте и как се сработихте? Да, определено е един много разнороден и богат като опит и като бекграунд екип. Мисля, че това е много важно, когато за изкуството, което се прави днес, за да може да отговори на сложността на света, който отразява или се опитва да коментира. И в това отношение мисля, че нашия екип успява да го прави това. А иначе ние всички се познаваме индивидуално по различни пътища. С Джулиан първо косвено се запознахме покрай един текст, който публикувахме в едно издание, което аз редактирах. Впоследствие с Красимира започнах да работя по различни проекти и изложби. И след това се запознах с тримата наведнъж, вече и с Лилия, когато тя дойде за изложбата Съседите през 2022 година. Мисля, че Джули може да разкаже малко повече за това как те се познават или тримата преди това, като то ми ще е интересна история и важна за развитието на проекта. Аз се запознах с Лилия Топусова още 2014 година. И това беше... Аз тогава всъщност правих изследване за социалната история на психиатрията в Народна република България и се запознах с филм, който тя е направила с проблемът с комарите и други истории в 2007 година. И след като гледах този филм и се запознах с нейните научни трудове, аз и писах и установихме контакт и може би няколко месеца по-късно започнахме да работим върху проект да създадеме мултимедийна инсталация за оцелелите от политическите репресии по време на комунизма. И паралелно се оказва, че Красимира Буцева работи също с така смесена артистична и изследователска практика върху същата история. Вече в 2016 година ние се опознаваме като колектив и започваме да работиме. И Васил през това време всъщност е в орбита на този проект и даже по време на подготовката на оригиналния проект през 2022 година ние работиме заедно, картиме секции и мебели от апартаменти. Така че по един много естествен начин нашите съдби и практики така се интегрираха. Този проект преди е правен и в момента ще го поставите по една по-различна светлина. Темата на тази годишното биенале е чужденци навсякъде. Вие сте избрали един по-нестандартен подход да разгледате, като разглеждате чужденците в собствената си държава. Да, когато става въпрос за тема, която определя един такъв толкова голям форум, който включва изключително много представяния, национални, както и двете големи изложби, курирани от Адриано Педроса, неминуемо не може да се говори само за едно и също, за един и същ аспект, а пък темата за чуждото или за другото, мисля, че е много интересна и проект Съседите определено някакси я коментира по един така
интересен неконвенционален начин. Тоест, нали, вече в конкретика става въпрос за хора, които в комунистическия режим в България не са се вписвали с идеала, който той е налагал. Дали това е било политически убеждения, свързано дори понякога и чисто как хората изглеждат. Те са били обявени за чужденци, са били преследвани, в последствие някои са били вкарани в затвори, в лагери. Физики в туалетната, мегепиин, Радофинов веднага се сменя на Московска. Тези хора в последствие, дори след като пада режима, те все още остават някакси в извън обществото и не всички са имали възможност да говорят, да се справят с травмата, така че може да се каже, че до голяма степен те са чужденци в момента в собствената си държава. Съвременното изкуство като че ли е склонно да гледа към настоящето, към бъдещето. Вие сте обърнали поглед към миналото. Това ли е вашата формула за успех според вас? Мисля, че това е една сила така на нашия колектив, че работата, която ние вършим е така дълбоко интердисциплинарна в съществото си и ние всъщност прилагаме методологии от хуманитарните науки, от социалните науки и най-вече от история, така историческата методология. И по този начин успяваме всъщност не само да се обръщаме към миналото като така външни наблюдатели, а да работиме с архиви. И проект е основан всъщност на 20 годишно архивно изследване всъщност от професор Топузова, която представлява така работата и като докторант и след това като историк. С други думи, ние наблягаме на едно така доста наситено поле от историческо познание, не само от нея, а също от други историци, които са така наши сътрудничици така, в българският контекст. Аз бих допълнил нещо към този въпрос и това, че да, проектът по някакъв начин се опира на историята, на историческото изследване, но той в крайна сметка говори всъщност за една проблематика, която е много релевантна и към днешното ни съществуване и това е как всъщност ние си спомняме миналото, дали това е на индивидуално или на колективно ниво. И всъщност то е малко и като една такава колективна терапия, за да се справим, за да продължим в настоящето и в бъдещето, трябва по някакъв начин да се справяме с миналото. Така че проектът определено има и доста слоеве, които се занимават с настоящето ни съществуване. Инсталацията е една моментна снимка, запечатва един уж обикновен апартамент, застинал в далечната 1989 година. Как ще пресъздадете, разкажете ни малко повече, какво да очакваме като усещане и какво ще можем да видим? Той даже е застинал след 89-та година. По-скоро апартаментите, които се пресъздават, са след 2003-та година, когато всъщност започват проучванията и интервютата на доктор Лилия Топузова. Така че това са пресъздадени са домове на оцелели. И те, освен класическите социалистически мебели и архитектура, която познаваме, включват и някои по-съвременни такива, или не бих казал съвременни, но от 90-те и 2000-те години. Иначе, да, може да очаквате едно така пресъздаване на тези апартаменти, но, т.е. нали, обръщане към миналото, но и една доста така съвременна нотка, която се изразява с използването на съвременни технологии, като прожекции, звукова инсталация, също сензори, които преминавайки през определени места, ще се включват различни обекти, т.е. Така ще може да се усети едно присъствие, което обаче не може да се идентифицира точно
какво е? Влиза малко, всички тръгват. Е, що в инсталацията се усеща отлежаването на миналото от преди 89-та година, но всъщност ние се опитваме да покажем тези фрагментирани аспекти на това колективно минало, които остават неинтегрирани в настоящето ни. Има ли някой от вас такъв бекграунд в вашето семейство, което се е случило нещо подобно или подкрепя от едната страна или от другата? Има ли някой от вас близък допир до случките от тези години? При мен... Да има травмата, която да носи. Не бих казал директно. Може би имам подозрения за някои членове на семейството, но както и в проект става ясно в втората и третата стая, които така се занимават с мълчанието, е много трудно тази информация да бъде изкарана. Така че не мога да потвърдя със сигурност. Мисля, че думата съмнение е много така правилна и това е нещо, което е доказателство за колко е трудно да се работи с една история, която е заличена чисто на така, от гледна точка на архиви, но също от гледна точка на така срам и опита на нашето общество да просто да продължава напред без да осмисли това минало. Тази инсталация трудно се снима. Трябва да се отиде до Венеция да се види, защото тя заобикаля зрителя, който е така въведен в една много специфична обстановка, където, например, тяхното присъствие предизвиква конкретни неща, които се случват. Грамофон се включва и сякаш само от себе си се изключва след това. Осветление се променя спрямо така тяхното поведение и присъствие. И това е нещо, което ние не успяваме всъщност да покажем чрез така замръзнали кадри от инсталацията. Това, което ние сме създали е като колаж между синематографски и звукови, фотографични и много различни така дигитални методологии, които стават едно цяло. Така че мисля, че посетителът всъщност ще усети как това е едно пространство, което става като пейзаж за внимание и че тяхното внимание постоянно всъщност е така поканено в различни посоки. Миналата година българският павилион на Венецианското биенале беше посетен с около 6000 души, а на Биеналето за архитектура, където е също място, в което ще бъде и инсталацията със съседите показана, беше с около 20 000. Приключваме разговора и ви пожелавам съседите да бъде посетен и да бъде рекорден брой. Ще се радвам да се видим в Венеция, да ви подкрепя и да видя с очите си това, което вие казахте, че снимките не могат да го опишат. Благодаря ви. Това бе всичко от мен, Симона Кръстева. Не пропускайте да гледате Арт детектив всяка събота, точно в 19.30, както и всяка неделя след късните новини по БНТ1. Може да ни слушате и във всички подкаст платформи. When it's cold.